Привет, хора! Днес аз, Левака и също приятелката му е зад нас. Ще правиме омети, за малко пак ще я кажа играеме. Днес ще правим отново предизвикателство с омети и най-накрая съм взял Левака тук. Да, най-накрая колко време се каним да гостиме това нещо. Той тук е мистър Омети Ви, а идва като последен гост. Като също първо ще имаме люти сосове, като ако някой от нас откаже едно предизвикателство, ще трябва да яде лют сос. Естествено има и мляко. Чао, лошо ми стана. Кое е най-лютото, което си ял? Не знам, това на на дюнера е така. Аз си ял дюнер с люто. Ял съм? Да, окей. Значи идеално. Дано се превържи. Да, първо играем камък, ножица, хартия. Кой е първият предизвикателство? Без салото в три, айде. На три. Едно, две, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Не, добре, окей. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Не! Хора, само искаме да кажа нещо страшно важно. Аз и Гънарак ще се изправим в битка до края на този месец, като вие сте нашите войници, или по-скоро моите войници. За да победим мрака, вие всичко, което трябва да направите, е да натиснете линкът най-горе в писанието и да се изтеглите чрез моят линк мобилната игра Dice Dreams. И може да стигнете до Kingdom Level 10. Като естествено няма да стигнете с празни ръце, има огромна тайна награда специално за вас, като единствения начин да я спечелите е, ако ние бием Гънарак с най-много тегляне на тази игра. Всичко, което се изисква от вас, е просто да изтеглите играта от моят линк, най-горе в описанието, то ще ви кажа, и ще трябва да направим всичко възможно до края на този месец, за да го победим. Присъединете се към милиони играчи по целия свят, хвърлете заровете на магическата дъска, откраднете монети, атакувайте приятелите си, изградете своето епично кралство и се впуснете в приключението. През първия линк в описанието ще намерите играта Dice Dreams, където може да и пак ще кажа, трябва да бием врага, така че се изтегляте и така ще участвате в битката, за да спечелите тайната супер награда. А сега продължавайте напред с клипа. Между другото, хора, вие не знаете колко скандални предизвикателства имаме днес. Значи, нормално, то започваме. Гледай какво става. Левака реши да добавиме, или по-скоро това беше идея на приятелката на Левака. Да, на нея. Слагаш грим до края на видеото. Разбираш, че това ако ми се падне, гарантирам, че ще бъде скипнато. Левака, съм сигурен, че ще бъде инфлуенсър, да не го направи. Ами, добре, по-скоро ще бъде да припадете от това лято. Ей, спокойно, сега ще ви. Аз съм уял толкова пъти, вече съм свикнал, знам, че ще умирам. А той дали е свикнал? Левак, сега ще разберем. Споко. Не знам. Добре, окей, завъртях. Моля се, 3, 2, 1. О, не. О, не. О, повтарям. Какво е това? Повтарям, че в момента да слава. Горе, Сашко, аз го приемам. Можеше да е много по-добре. Да, да. Това може би е едно от най-добрите, което са паднаха от всички. В смисъл, не знам какво да казвам. Има и нищо. Аз съм да. Ти ще си късметлия тук, че да. И също последното предизвикателство, което стане, никой от нас не го прави, така че имаш и завеш късмет. Чай сега, сега съм аз или? Не, сега съм аз. Аха. Давай. Здрасти. Добре. Бързли, откъде си? Много се интересувам, аз не съм. Да, верно, откъде сте? От Девин. Чай, какво? Девин. Кой те пита, бе? Не, чай, извиня, извиня, извиня. Добре, виж, Левски ли те с камин отговорят? Ма не съм те питал, бе, брат. Боти в боти. Значи, кой е последно? Това, да. Аз мисля, че много бързо ще ни скипва така. Кво става? Е, па става? Абе, чай. Това отзаде какво е? Виж, е там, е там. Абе и там отзаде. Приятелю, какво едеш? Какво е това за тебе? Сърми. Сърми? Чай, какво? Сърми, бе. Кой те пита? А това за тебе какво беше? Кое е, бе? Ебе, за тебе, бе. Е там. Ама кое? Е това бялото. Което излезе с едно, Господ ще излезе от там. Да. Jesus. Кое е, бе? Е там. Ама кое е, бе, брат? Има едно за момче. Искам да видим какво става от заре. Вкусно ли е поне? Ти да не си от космоса, бе, брат. Чакай малко, Орис, в чашка ли ядеш? Абе, ти кьопав ли си, бе, спали се това? Добре, не ме интересуваш, ама. В принцип, никой не те беше питал пак. Така, преминаваме към следващото предизвикателство, като това мисля, че доста щяха ни скипват, ако бяхме продължили. Да, то първият е направо скандален. Да. Значи искаме да се паднат едно от тези двете. Мале, ако ми се падне това направо, не знам, бе, човек. Знаеш какво, моля ти какво на гримовите през прозорица. Добре, може се падне... Да съм правен обратен! Ау, не... Аз ти го оставам. Добре, окей, аз съм много доволен. Ще бъде забавно. Аз съм много доволен. Уверена съм.
Това не ми се падна на мен, аз съм напълно доволен. Как така, бе, брат? Добре ли си, а? Малко летичко искаш ли? Все още може да откажеш веднъж, нали знаеш? Само 2 милиона с кого? Брат, не знам какво ми говориш, пък като ми каза само 2 милиона, вече лошо ми стана, разбираш ли? Оф, това правим човек, да опробвам лютото ли? Не. Искаш да си мъртъв, ли? Добре, давай да влизам в омбит. Искаш? Ще влизам в омбит. Имаш право само веднъж да откажеш. Добре, влизам в омбит. Аз тук съм като стани богат. Наистина. Приемате ли тази оферта? Един шанс имате. Звъни на приятел. Здравейте. Много сте красиви. Да, знам. Левак. Левак. Това е Левака и Shadow Fox, бате. Ма ви сте много красиви, но това брадичката е много яка между другото отзаре. Да знаете, че той е малко обърнал и разбъдна. Не е вярно това. Лизни, бери ми с момчи. Ой, е там ниският педал. Така че... Стига, бе. Намери като човек. Точно като тип. Искам да знам откъде е, на колко е. Той харесва ни. От Видин на 16. А, е много далеч, бе. Ние ще платиме таксито. А, такси? Такси искаш? Всичко уведено от нас, бе. Сериозно, бе? 300 лева ще платиш такси. Ще плати само за тебе. Само за мене. Толкова ли си, бе? Приемаш ли му офертата? Ба, това е one time. Да, приемаш ли. Аз ти плащам. Да, плащам ти ги по PayPal. Таксите. Брат, така стана извън контрол. Да, брат. Релак. Нещо от първ път ти намерихме мъж. Смятай колко тики хора имат. Ето, даже двойна оферта и то мога ти го дам. Двойно. Аз не бих отказал. Леле, много е секси, нали сме? По принцип, не съм педал, ама така оферта бих пел. Що ти от мене, нали? Чай, толкова като предаваш, приятели си, защо не се съдосиш ти? Трима! Четирима не можем ли? Айде, ето, Йоня ти го дам там, всички без мен. Той не те иска. А после да не те прибият, че си ги оставя. Няма, спокойно. Сериозно, аз като гледам вече ти е набрал този заре. Мани го, мани. Много лошо да гледа нищо. Да, той гледа към теб. Що много те е. Много е секси, наистина, много е як. Вече ти макеф едно. Дай му да си избера поне. Да, избивай си, изчакай. Да, направи ми ревю на всички. Ето с перчема най-ново ме радва. Бе, малки ми той. Давай адрес направо, пращай. Аз ще платим таксито. Ма ти си сигурен, че ще можеш. Да не стане така да дойде. Да дойде и да не го дава това. Не бе, спокойно е. Не го сме да представим много пъти скапо адреси. Ма при момчета ли е ходил и той бе? Да. Много почнах да се притеснявам. Добре, това е истинско. Момчета, вече ти ли участвате в видео? Много ясно. Добре, окей. Айде, мерси, че участвахте, айде. Чао. Добре, окей, директно ще ме пръвам. От първи път не сме ме пръвам. Здрасти. Какво става, как е? Добре. При вас? Радвам се. Братле, много сме симпатичен. А, не думай, наистина ли? Сериозно, да. А, да, в стата, и ти си си? Да, как ме напсува. Добре, знаеш какво достатъчно достатъчно. Май, най-добре. Веднъж успяхме да те продадем до тук. 10 псовни и зарък вече. Добре, тези двете мисля, че са най-лоши за момента. Останалите горе не остават. Ако ми се падне нищо, ще съм най-добре. Директно ти въртиш. Така. Добре. Ти си. Еми, мисля, че е време. Хайде, златния клик. Бам. Нека видим, какво ще бъде. Нека видим. Моля се нещо. Добре, ще му скандали да са. Добре, си варам, човек. Добре, аз точно не съм добър в тази. Ще се пробвам. Сега нямам и глас, ще мога да по-така. Да, ще е много скандал. Сокерес. Здравейте. Здравейте. Какво правите, бе, лудите? Ти какво правиш, момче? Тук сега влизам в този сайт. Сокерес сайт. Не съм циганин, бе, не съм циганин, бе. Едва ли мама, какво? Не съм циганин, бе. Какво е инсайт? Добре, не съм бъркът. Добре, окей. Правиме предизвикателство в момента. Искаш ли да участваш в видеото? Искам, да, бе. Добре, окей. Еми, ние ще преминаваме към следващия. Добре. Сокерес! Амиго! Чакай, защо говоря и аз, бе? Нали към тебе? Къде сте? Видам, не записвате. Какво е за писане? Имате нещо за YouTube или за TikTok? Какво е писане? Еми снимайте, не, вижте, това е хубава. Аз нямам хартия. Сокерес, момчета. Чакай малко сега, това е левака. Аз съм левак? Не. Теб не съзнам, пожелявам. Аз съм левак, аз съм десничар. Не, теб не съзнам, пожелявам.
На стрим ли сме? Кепаса, амиго, на стрим. Какво? Какво е стрим? Кой е стрим, да? Не, това ще дам хекс. Не, защо, бе? А, отзад това е май на левака сестра му. Лява ръка, няма сестра. Лява ръка. Обичаш си лявата ръка, не си играеш. Да, моя любима ръка. А, твоя любима. Покряваш страстите на нея. На лявата ли? Здравей, момчета, какво правите ви? Малко чуваме тук, скучно ни е. Оме ти ви като цяло. Не очакваме. Разбирам ви болката. А, не си напитал? Не. Не, без да исках! Йото, и след така нещо хубаво. Хубаво за мен. Повечето предизвикателства това, че ги няма. Така че имаш голям шанс за люто или за слагаш грим до края на люто. Няма как да ни пропуснем люто. Да натискам ли? Давай. Яма ка, добра. Така, какво става? Оп. Яма ви. Така. Оп, нека им какво ще стане. Мале, чакаме. Не! Няма шанс! Няма никакъв шанс! Аз ти казах, че ти ще си този късметли, аз нямам думи! Само не искам това. Знаеш какво? На люто съм абсолютно съгласен. Но и това... Да, окей. 3, 2, 1... Оп, да искам, моля ти нещо хубаво, моля ти... Няма да гледам! О, моля ти... О, виж който съм! Защо? Защо? Поздравление! Защо всеки път? Само речето, фиу! Искате да помириш ти поне лютия сос? Да, искам. Уху! Пиши ми носа това, бе! Аз както не ям люто, просто... Това как го е? Оле, още мирише! О, не. Чакай. Сега сипам мляко. Сипай, брат. Сипай, брат. Лехче направо, аз като го усетих. Леш. Това е просто фатал. Помощ искаш ли за това? Дай да запускаш. Опа. Анбоксинг на мляко. Прясно мляко ли било? Дали на разлад? Не. Малко соца. Супер. Готово. Поне съм си вкъщи. Да, имаш, бъде. О, не. Не. Да, направо. Оле, как мериш? Он не иска да падне, ама ще трябва. О, не. Куп капки. Ето това не е много, това даже е много. Ти знаеш колко е люто това? Ще опрош. Аз така да помислим, да бъде смисъл. Две, едно. О, не. Не. Ето, вземи. Чакай. Не, отново. О, умирам. О, не. Значи по-добре да не прибарвам аз към това нещо, или? Оле, мале. О, я, тегли предизвикателство. Докато умирам, давай. Така да се кръсти, че... О, давай се падне това с грима, порадам било. Не, ще пробвам лютото, май ми се сеща. Да! Да! Не, умирам, защо се смея? Чакай. Значи спирала черно. А, така, искаш ли люто или искаш грима? Чакай сега, това е много гадно. Не съм вижда безпокойно. Знаеш какво, май ще ви опитам лютото. Не. Не дей, виж, той ще идеш да припадне. Виж, мое, оле. Не дей. Добре, ай. Чакай, сега трябва да се лютото, виж, оферта е. И лютото ли? Не. Колко трябва да съм, добре, знаеш какво. Не дей. Не чак толкова зле. Не ти препоръчвам, по-добре игрима. Ти се разлива. Няма да се виж да идеш. Не, знаеш какво, дай лютото. Не. Не му дай лютото. Не, дай лютото. Добре. Слагай, да се е видял. Лемак. Мой червилто да сложа. Че, ще сложа две къпи. Аре, много път. Дай, ще така го усичи. Я съм мръзни, че аз взема да издивясвам заре. Чак.
чак на мен ми стана лошо. Стига бе ти тук. Ето, ето. Чак на мен ми стана лошо. Иска да ме набута. Ето, толкова люто слагаме. Мале. Чакай, значи, приготви се. Млякото е тук. Левак! Оле! Ти се. Чакай. Чакай! Ооо! Как си го направи? Сам си. Ооо, не! Споко, добре си, нали? Кво става, бе, брат? Споко, добре. Дигнах 150 градуса. Белица и се опраш. Дали? Да, по-добре си. Дай ми мляко. Колко е лютото от 1 10? 10, брат, не си. Човек, това е много люто. Да, мисля, че сме готови за следващото предизвикателство. Не, не сме. Нека имаме кое ще е последното от двете предизвикателства, което естествено... Абе, сме на предизвикателство. Извинявам. Няма проблеми. Аз съм правих повечето предизвикателство. Това не е честно. Просто не е честно. И даже ядох люто. Бо? О, не, прекалено голямо его. Да, ти ли си? Да. О, това е моето предизвикателство. Супер, перфектно. Прекрасно. Обожавам този сайт. Много го затворят, ебат, скъпа ми сайт. Виж какво е? Той беше, как беше, бе? Ти. Не, The Clashers. Аз съм The Clashers, най-известник. Той има над милиони. Аз съм The Clashers. Клип ли ще се видим, клип ли, бе? Моля да позирам поне. Давай, давай The Clashers-а. Не, бе, какво става, бе? Ви се обърках ти с него, той е прекалено известен, между това не може да говориш с него. Моля да ви мая това руското момиче да го... Не. По телевизията го даваха вчера. Да бе, да бе. Ама, върна ти се гледа с опорния филма, бе. Абе, между другото, познаваш ли бе то? Да бе. Шава в пица. Шава в пица. Ето. А това бе, дори не... Ама, Лисия. Чакай. Давай, левак. Кой правиш, левак? Левак, левак. Голям си. Левак, какво правите? Това е сега, той е не говорят с него, много скъп. Левак ти от левата партия. Ма говорят само с мен, защото той е прекалено известен. Не може. Хубаво, ерве. Цело нещо. Чакай, брат. Чакай, покажи, покажи, ние се тръпат. Кой показва? Дай аз да... Роско, дай му Роско! На стрим ли си, бе? Или за YouTube записвачи? Какво е? Левак. Кой е левака, бе? Кой е левака? Ей, то се... То се кривака. То се кривака, кива. Ей, хора, аз предавам се мърнете да харесате YouTube и ще напомня, че може да си стеглите играта от линкът най-горе в писанието за участие в гива и да спечелите Silver Play бутона и също Rainbow Stall, като е той. RGB. Може да сте гей като левак. А, може да имате левак на стол. Така че, хора, обрани целките, може да последите и левака в неговите социални мрежи, YouTube, Instagram, нещо друго имаш ли? OnlyFans, FanDolls. Сега не сме стигнали за такова нещо, но няма да я затигна, не тъй че... Колко лайка и кой е следващия гост, къде си кър? Ах, колко лайка? Да. Това клип мисля, че може да направи 4000. 4000 лайка. Добре, левака, кой е казал 4000 лайка и кой е следващия човек, който вихаме? Кой е следващия човек? Зенката. Зенката? О, добре, това ще е интересно между другото. Следващото видео ще пробваме да викнем Зенката. Зенка, гледаш това видео, знаеш, покани си сега. Вие натиснете лайк бутона, абонирайте се и от мен и от него. Чао, чао. Чакайте, вие сте хора. Айде.